протокол номер 22, тайната на това, което идва. Злините от много столетия, като основа за бъдещото благополучие. Еманация на силата и нейното мистично боготворение. Във всичко, което съм ви докладвал до сега, направих необходимото да ви обрисувам внимателно тайните на онова, което идва от миналото. Тайната на това, което става сега, потопено в потока на големите събития на настоящето тайните на нашите отношения с Гоя и финансовите ни операции. Към всичко това ми остава да прибавя още съвсем малко. В наши ръце е най-голямата сила на нашето време – златото. За два дни ние можем да се здобием с каквото количество пожелаем от нашите складове. Не е необходимо да напомняме, че нашето господство е предопределено от Бога. С това огромно богатство от злато, ние можем да докажем, че всички злини, които извършихме през толкова много столетия, са послужили в края на краищата за тяхното. Нагоите, благополучие довело всичко до известен ред. Ние ще намерим начин да докажем, че сме благодетели, които са възстановили истинското добро на изстрадалата ни и обезобразена земя, а също и свободата на личността, на която всички ще се наслаждават в мир и спокойствие, с наистина достойни взаимоотношения при условие, че стриктно се спазват установените от нас закони. Ние ще разясним, че свободата не значи нравствена разпуснатост и материално разточителство. Свободата не значи, че всеки има право да оповестява и разпространява разни принципи в името на свободата на мисълта и равенството. Такава свобода на личността само възбужда хората и ги настройва един срещу друг. Истинската свобода се състои в ненасилието върху човека, който честно и стриктно съблюдава всички общочовешки закони и не мисли само за личното си его. Нашите властници ще бъдат прекрасни, защото ще бъдат всесилни. Те ще управляват и направляват без помощта на лидери и оратори, пропагандиращи безсмислените си идеи и утопии. И ще бъдат символ на реда, в който се състои цялото щастие на човека. Сиянието на властниците ни ще внушава мистично преклонение и благодарност у всички хора към тях. Но човешката им власт не е равна на правата и властта на Бога. Протокол номер 23. Намаляване на производството на луксозни артикули. Дребнозана чийска продукция. Безработица. Забрана на пиянството. Унищожаване на старото общество и възкресяването му в нов вид. Изпратените от Бога. За да приучим хората към подчинение, е необходимо да им разясним същността на човешката природа. Трябва да внушим на човека, че той може да се задоволи с по-простички неща, за да преодолее стремежа си към луксозни стоки и вещи, чието производство първоначално ще ограничим и ще намалим, а в последствие окончателно ще спрем. Така ще постигнем морала, към който се стремим, като се противопоставим на надпреварата в сферата на лукса. Безработицата е най-голямата опасност за управлението ни. Ние ще възстановим дребнозанаятчийската продукция, което означава, че тя ще минира частния капитал на крупните производители. Това е необходимо, защото занаятчиите много често застават заедно с тълпата срещу управлението. Хората от дребното занаятчийство не знаят, що е безработица и това ги свързва тясно с съществуващия ред и те приемат непредобедено твърдостта на създателя на реда. Пиянството също ще бъде забранено с закон и наказуемо като престъпление срещу човека, който под въздействието на алкохола се превръща в животно искам да повторя още веднъж, че човекът се подчинява сляпо само на здрава ръка, абсолютно независимо от него. Какво представлява за народа един цар с ангелски характер? Той трябва да бъде винаги олицетворение на сила и власт. Върховният господар, който ще замести сега съществуващите владетели, ще бъде задължен да ликвидира всички безнравствени, деморализирани от нас, влачещи съществуването си общества, които дори са се отказали от властта на Бога и от тях излиза огънят на анархизма. Избраният от Бога народ е предопределен да разруши силите на мрака ръководени от инстинктите, а не от разума. Тези сили сега демонстрират своя триумф чрез подкупи, кражби и всякакъв вид насилия, прикрити под маската на принципа за права и свободи. Те отхвърлят всички форми на обществен ред и върху развалините им ще поставим престола на царя на евреите. Тяхната песен ще бъде изпята още в момента на възшествието му. Необходимо е те веднага да бъдат отстранени от неговия път, на който не трябва да остане нито едно препятствие. Тогава за нас ще бъде възможно да кажем на хората по света: Благодарете на Бога и коленичете пред Него, вие, които имате началото си, печата на предопределението на човека. Протокол номер 24. Утвърждаване на корена на цар Давид. Подготовка на царя царят и трима от неговите настойници. Царят е съдба, предопределение. Моралната безупречност на царя на евреите. Това, което знаем по отношение на утвърждаването на владетеля, е предадено от миналото, от нашите мъдри старейшини, както и от развитието на нещата в сферата на възпитанието. Някои членове от потеклото на Давид ще подготвят царете и техните наследници, избирайки ги не по наследствено право, а по бележитост и способност – Въвеждайки ги в най-дълбоките политически тайни, в плановете на управлението, имайки винаги грижата тайните на тази наука да останат неразкрити. Още от самото начало опитът ни доказва, че управлението не може да се довери на непосветени в тайните на неговото изкуство. Единствено на Владетеля ще бъде разрешено практическото прилагане на гореспоменатите планове съставени от опита на много столетия, от всички наблюдения на политико-економическите движения и социалните науки. Тоест, стриктно изпълнение на наложените от самата природа закони за регулиране на човешките обществени отношения. Ако пряк наследник покаже през възпитателния и тренировачен период лекомислие, мекошавост или други качества, които могат да уронят престижа и авторитета на властта, което би попречило на бъдещото управление, ние ще го отстраним от престола. Само безусловно способните, дори и на жестокост, ще получат юздите на управлението от нашите мъдри старейшини. В случай на заболяване, на неустойчиво състояние на волята или други форми на некадърност, царете по закон ще предават властта в нови компетентни ръце. Царските планове за действие, било в момента, било за в бъдеще, няма да се знаят дори от най-близките му съветници. Само царят и тримата му настойници ще знаят какво следва да се прави. Тъй като царят е с непреклонна воля, господар на себе си и на човечеството, никой няма да посмее да препречи неговия път или да се противопостави на плановете му, защото никой няма да знае неговите намерения за бъдещето. Умствените способности на царя трябва да отговарят по капацитет на плана на управление, който той трябва да следва. Ето защо той не може да се възкачи на престола, докато неговият ум и качества не бъдат изследвани и одобрени от споменатите вече наши мъдри старейшини. С цел хората да познават и да обичат своя цар, е необходимо той да се движи между тях и да разговаря с тях. Това осигурява спойката между двете сили, които ние разделихме една от друга чрез терора. За нас този терор беше необходим до момента, в който тези две разделени сили попаднаха под наше влияние царят на евреите не трябва да бъде под влияние на чувствата си и специално на сладострастието. В абсолютно никаква степен неговият характер не трябва да позволи силата на инстинкта да надделее над неговия разум. Сладострастието и сексуалността по-добре от всичко друго дезорганизират способностите на разума, замъгляват яснотата на възгледите, разстройват мислите, и всичко това тласка човека към животински прояви и действия. Стълбът на човечеството в лицето на Върховния Господар на целия свят от свещеното семе на Давид трябва да жертва заради своя народ всички лични наклонности. Нашият Върховен Господар трябва да бъде безупречно образцов. Протокол от 1860 година. Този протокол е публикуван от Морнинг Пост на 6 септември 1920 година отнася се за манифест от 1860 г. към световното еврейство от Адолф Кремил, основателя на Световния Израелски съюз. По това време Адолф Кремил е бил велик магистър на френските масонски ложи и той е човекът, който предлага 1 милион франка за главата на Вилхелм, първо римско от Германия. Текст на манифеста. Съюза, който желаем да направим, няма да бъде френски, английски, ирландски или германски съюз а един световен еврейски съюз. Другите народи и раси са разделени по националности. Само ние нямаме съжителство едно, но притежаваме изключително съдуховенство две. Едно държавни граници бележка на автора две обединяващи ги религиозни принципи бележка на автора един евреин при никакви обстоятелства не може да стане приятел на един християнин или на един мюсюлманин преди цял свят да е разбрал светостта на еврейската вяра, единствената религия на разума, която ще се наложи над целия свят. Пръснати между различни народа, които от незапомнени времена са били вражески настроени към нашите права и интереси. Ние желаем преди всичко да бъдем и да останем неизменно евреи. Нашата националност е религията на нашите бащи и ние не признаваме друга националност. Ние живеем в чужди земи, където непрекъснато имаме неприятности, и нашият личен морал и материални интереси са застрашени. Израелтяни, еврейската доктрина трябва да покрие цялата земя. Вие винаги трябва да считате себе си за членове на избрания народ. Вие трябва да разберете, че само във вярата на прадедите ни е вашият патриотизъм. Вие трябва да повярвате, че само еврейството е единствената религиозна истина. Ако сте убедени в това, вие, израелтяни от целия свят, елате. И, вслушвайки се в нашия призив, ще ни подкрепите със съгласието си. Нашата кауза е велика и свещена, и нейният успех е гарантиран. Католицизмът, нашият смъртен враг, лежи в пепелта, смъртно ранен в главата. Мрежата, която Израил е хвърлил около глобуса на земята, се простира и разширява ежедневно, и основните предсказания на нашите свещени книги най-после се осъществяват. Наближава времето, когато Ерусалим ще стане дом за молитва на всички нации и хора. Хоругвата на еврейския единствен Бог ще бъде разгърната и издигната и по най-далечните места на земята. Нека се възползваме от всички положения и обстоятелства. Нашата сила е необятна. Учете се, за да освоите тази сила за нашата кауза. От какво има да се плашите? Не е далеч денят, в който всички богатства и съкровища на земята ще станат собственост на децата на Израил. Повече от 130 години са минали, откакто е писан този манифест, и почти всички богатства на земята са вече във владение или се управляват от децата на Израил. Еврейският поет Хайне е казал, Тората, еврейският закон, е еврейското подвижно отечество. А точка Кремил казва почти същото. Вярата на нашите бащи е единствения ваш патриотизъм. Еврей надгледа на всеки, който не е евреин, като на чужденец защото той самият е чужденец навсякъде. Протокол от 1919 година. В един руски вестник, призив от 5 февруари 1920 година, публикуван в Берлин, е отпечатан много интересен документ на староеврейски с дата декември 1919 година, който е бил намерен в джоба на умрял еврейн, болшевишки командир от 11-ти стрелкови батальон. Този протокол хвърля обилна светлина върху тайните организации на еврейството в Русия. Протоколът, както и предишният, никога не са били опровергавани от еврейството. И той открива все същите планове и цели на евреите за световно господство и нарастващото желание за отмъщение, което е обхванало всички, и по-специално след еврейското завоевание и заграбване на Русия. Ето текста, секретен, до представителите на всички клонове на Израелтянската интернационална лига. Синове на Израил, часът на нашата окончателна победа е близък. Ние стоим на прага на управлението на света. Това, което мечтаем отдавна, почти се осъществява. До много скоро, немощни и безсилни, сега ние можем, благодарение на световната катастрофа, да изправим нашите глави с гордост. Все пак трябва да бъдем внимателни, за да се изпълни предсказанието, че след като сме марширували над развалини, разбити ултари и тронове, ние ще отидем още по-напред по означената и предначертана пътека. Предначертана много отдавна от сионските мъдреци, по която се движи змията, за да достигне крайната цел. Бележка на автора нашата безмилостна пропаганда с непрекъснати критики и подигравки излезе много успешна и сполучлива. Ние доведохме културата, цивилизацията, традициите и троновете на християнските държави до зашеметяване и провал ние направихме всичко да превием руския народ под ярема на еврейската сила и го принудихме да коленичи пред нас. Ние почти завършихме всичко, но независимо от това, ще трябва да бъдем много предпазливи, защото притисната Русия е наш най-голям и главен неприятел. Победата над Русия спечелена чрез нашето интелектуално превъзходство – в бъдеще при едно ново поколение може да се обърне срещу нас. Русия е победена и притисната до земята. Русия е в смъртна агония под нашия бутуш, но не забравяйте нито за момент, че ние трябва да бъдем внимателни. Свещената грижа за нашата сигурност не ни позволява да проявим нито състрадание, нито милост. Най-сетне стана възможно да видим мъчителната нищета на руския народ, да видим сълзите му, като взехме неговата собственост и неговото злато ние го превърнахме в безпомощен роб. Бъдете предпазливи и мълчаливи. Ние не трябва да имаме каквато и да е милост към нашите неприятели. Ние трябва да ликвидираме всички най-добри ръководещи личности на руския народ, така че победена Русия да не може да намери никакъв лидер. По този начин няма да им се даде никаква възможност да се противопоставят на нашата сила. Трябва да възбудим омраза и разногласия между работниците и селените. Война и класова омраза ще разрушат всички богатства и култура, създадени от този християнски народ. Но бъдете внимателни, синове на Израил. Нашата победа е близка поради нашата политическа и економическа мощ и влиянието ни върху другите народи. Ние купуваме държавни заеми и злато, и следователно имаме контролираща власт над световните борси. Властта е в нашите ръце, но бъдете внимателни, не вярвайте на предателски сили. Бронштайн. Троцки, Елбон, Зиновиев, Розенфилд, Каменев, Штайнберг, всички те са, както и хиляди други, истински синове на Израил. Нашата сила в Русия е неограничена. Градските комисариати, комисиите за храна и комисиите за разпределение на жилища се управляват от наши хора. Но не се опиянявайте от победата. Бъдете внимателни и предпазливи, защото не друг, а самите вие ще ни защитите запомнете, ние не можем да разчитаме на червената армия, която някой ден може да обърне оръжието си срещу нас. Синове на Израил, часът на нашата дългоочаквана победа над Русия е близък. Стегнете здраво редиците си. Опознайте и разпространете нашата национална политика. Борете се за нашите законни идеали. Пазете свято старите закони, които историята ни е поверила. Дано нашият интелект, нашият гений ни предпазват и предвождат. Подписано. Централен комитет на Петербургската секция на Израелската интернационална лига трябва да се обърне внимание, че този документ е намерен, написан на староеврейски, също както и протоколите на ционските мъдреци и всички техни документи. Срещат се много манифести на руски и на други езици, предназначени за консумация от Гоя. Израелската интернационална лига не е нищо друго, освен едно начало на организиране на еврейски универсален алианс, основан от Кремио през 1860 г. и оглавен от Ротшилд. Всички протоколи са пропити от силна злоба, желание за отмъщение, алчност, користолюбие и смъртна омраза към християните и християнството. Надгробно слово – фаталната реч на равина Райхорн. Към предсказанията на този протокол прибавям някои от събитията, станали от тогава насам. Сами ще видите и ще се убедите в близостта между протокола, намерен в джоба на еврей на Болшевик, манифеста на Кремил и писмото Ферман на принца на евреите от 1489 г., публикувано в списанието на Ротшилд. Интересно е как евреите са допуснали да бъде публикувано това писмо. Вероятно не са предполагали, че ще се намери някой язичник не евреин, който да го сравни с други ционистки документи и с това, което се появява по-късно, дори и днес брой 195 от 21 октомври 1920 година. Вестник Лавие и Франс публикува много важна констатация. Съществува поразителна аналогия между протоколите на ционистските мъдреци и речта на равина Райхорн, произнесена през 1869 година, в прага над гроба на великия равин Симеон Бен Иехуда. Същата реч е била публикувана от Ритклиф, който заплаща с живота си за разгласяването й. Сенол, който завел Ридклиф да чуе надгробната реч, също бил убит малко по-късно в дуел. Основните идеи, изразени в речта, се срещат напълно развити в протоколите. В брой 214 от 10 март 1921 г. Вестник Лавия и Франс публикува текста на надгробното слово, което е било отпечатано също и в списание руското еврейство. Съвсем ясно е, че надгробното слово и протоколите на ционските мъдреци имат един и същ източник. И едното и другите са пророчески и силата, която прави пророчествата им реалност, е успяла да превърне предреченото в обективна действителност. Тази реч е много важна и поради това се спираме на всеки пасаж от нея, който е изпълнен до сега. Повече не съществува никакво съмнение по отношение на това на кого принадлежи силата, която обезпокоява и тревожи народите, създавайки световни конфликти, като в същото време прибира всички печалби. Безспорно е, че съществува световен заговор, който вече е напълно разкрит. Ето съдържанието на надгробното слово на Равина Райхорн. Едно на всеки сто години ние, мъдреците на Израил, обикновено се срещаме в Синедриона, за да разгледаме нашия напредък по отношение на господството си над света, което Яхова ни е обещал – и нашето завоевание над неприятеля, християните, християнството. Две тази година, събрани около гроба на нашия преподобен Симеон Бен и Ехуда, ние можем да обявим с голяма гордост, че изминалото столетие ни доведе много близо до нашата цел и че тази цел много скоро ще бъде постигната. Три златото винаги е било и ще бъде непреодолима сила и манипулирано от наши експерти, то винаги ще бъде най-полезният лист за тези, които го притежават, и обект на завист за онези, които го нямат. С злато ние можем да купим и най-упоритото съзнание. С него можем да определим всеки стандарт, точната стойност и настоящите цени на продуктите. С злато можем да субсидираме всички държавни заеми, т.е. да държим държавите под наша власт. Четири вече главните банки, борсите на целия свят и кредитите на всички управления са в наши ръце. Пет другата велика сила е пресата. Повтаряйки непрекъснато някакви идеи, пресата успява в края на краищата да ги наложи като действителни. Театърът ни служи по същия начин. Навсякъде пресата и театърът се подчиняват на нашите нареждания. Шест, чрез непрекъснато поддържане на демокрациите, ние ще разделим християните в политически партии, ще разрушим тяхното единство и навсякъде ще посеем разногласие и разединение. Така притиснати, те ще бъдат принудени да се подчинят на закона на нашата банка, която винаги стои обединена и предана на нашата кауза. Седем ние ще насилим християните да влязат във войни като използваме тяхната гордост, високомерие и глупост. Те ще се избиват един друг и ще прочистят за нас земята, която ще принадлежи на нашия собствен народ. Осем притежаването на Земя винаги е носило влияние и власт. С призив за социална правда и равенство ние ще раздробим големите чифлици. Ще дадем населените малки парчета земя и те много скоро ще станат наши длъжници, тъй като разходите по култивирането на малкото земя ще ги принудят да вземат заеми от нас. Нашият капитал ще ни направи техни господари. По този начин, ние ще станем собственици притежатели на земята им, която ще подсигури властта ни. Девет нека опитаме да заменим движението на златото с книжни пари. Така нашите каси ще погълнат златото, а ние ще регулираме стоиността на книжните пари, което ще ни направи господари при всички положения. Десет между нас има много оратори, способни да възбуждат ентусиазъм и да убеждават народите. Ние ще ги разпръснем между хората да проповядват промените, които ще подсигурят щастието на човечеството. С злато и ласкателства, ние ще спечелим пролетарията, който сам ще се справи с унищожаването на капиталистите християни. Ние ще обещаем на работниците такива заплати, Каквито те никога дори не са сънували, но в същото време ще повишим цените на продуктите от първа необходимост, така че нашата печалба също да бъде голяма. Единайсет по този начин ние ще подготвим революции, които християните сами ще направят и от които ние ще оберем плодовете. 12 чрез подигравки и нападки срещу тях ще направим техните свещеници за посмешище, а тяхната религия, смешна и отвратителна, както и тяхното духовенство. Тогава ние ще станем господари и на техните души. Нашата привързаност към религията ни, нашето служене на Бога ще докаже превъзходството на нашата религия, превъзходството на нашите души. 13 ние вече сме поставили наши собствени хора на всички важни места и длъжности. Освен това, правим всичко възможно да снабдим гоите с наши адвокати и лекари. В резултат получаваме адвокатите ни са в течение на всички наши интереси. А лекарите ни, влезли веднъж в някое семейство, стават негови изповедници и регулатори на съзнанието на членовете му. 14. Преди всичко трябва да монополизираме възпитанието и просветата. Чрез тях ще разпространим идеи полезни за нас и ще обработим детските мозъци да ни слушат и да ни служат. 15. Ако някой от нашите хора случайно попадне в ръцете на правосъдието, християнското, ние трябва да се разтичаме да му помогнем. Да му намерим толкова свидетели, колкото са му необходими, за да го спасят от съдиите, докато самите ние станем съдии. 16 монарсите на християнския свят, погълнати от амбиции и суетност, са обградени с лукс и правят излишни разходи за поддържането на многобройна армия. Ние трябва да им доставим всички необходими пари, които те така глупаво искат и харчат. По този начин ще ги държим вързани. 17 нека не възпрепятстваме женитбата между наши мъже и християнски момичета. Това ще позволи крака ни да стъпи и в най-затворените християнски кръгове. Ако наши дъщери се омъжат за гои, те ще ни бъдат не по-малко полезни, защото децата на една майка еврейка са наши. Нека поощряваме свободната любов, чрез която християнските жени ще разрушат един от принципите на тяхната религия. 18. През многото изминали столетия синовете на Израил, Презирани и преследвани, са работили и мислили как да намерят пътя към силата. Те извоюваха славата. Те контролират економическия живот на омразните християни. Тяхното влияние доминира над политиката и над морала. 19 по наше желание трябва да пуснем в действие предварително замислената революция, която, разрушавайки всички класи на християнството, ще превърне християните окончателно в наши роби. Така ще се изпълни обещанието на Бога, дадено на нашия народ. Осъществяване на предсказанията към 1993 година. Ние знаем Бога, който е обещал да даде всички царства на света и тяхната слава на вярващите в него. Той е Бога на Юда, на Ирод и Каин. Нека сега видим как са се изпълнили неговите обещания, като прегледаме свързаните с това събития, които съобщава равинат параграф по параграф. Предоставям на читателите сами да направят сравнение по номерата. Едно половин столетие след пророческата надгробна реч на Равина Юдеизмът прави колосална крачка напред по отношение на вековния си враг християнството. Богатствата, пресата, политиката са главните двигатели, чрез които ционските мъдреци са постигнали своето завоевание. Две-четири от християнските империи Франция, Русия, Австрия и Германия са попаднали под еврейска власт. Оставена е само Британската империя, но всичките и по-важни институции са под еврейски контрол, който работи непрекъснато за окончателното и овладяване. Три златото на Израил е истинския господар на държавите. Английският пазар на злато днес не работи поради еврейския празник. Пише вестник Evening Standard на 12 октомври 1921 година. Днес златото остана нерегистрирано вследствие на еврейския религиозен празник, пише същия вестник. Златото в ръцете на еврейските експерти е купило цели парламенти, президенти, партии, политици, принципи и съзнания. Евреите са наводнили всички държави с книжни пари, задържайки златото при себе си. Те контролират всички борси на света и определят такива размери на обмена, каквито са най-благоприятни за тях. Те повдигат изкуствено заплатите, едновременно с цените на стоките и поддържат индустриалната нестабилност в света, което е коронният им номер и главния им актив. Четири имената, които са свързани с всички големи банки в света, са Ротшилд, Гвинер, Блайкрудер, Шриодер, Шюстер, Голдшмит, Шпеер, Гошен, Шиф, Льоп, Кан, Кун, Кисел, Самуил, Варбург, Гугенхайм. Те дават прекрасна атестация за богатството на еврейската империя. Пет, без контрол над световната преса, и печат би било невъзможно да се поддържа силата на златото. А само чрез контрол над пресата и печата на една държава, това не е достатъчно. Налага се да се подсигури и контрол по всички възможни комуникационни линии, вестникарски и рекламни агенции в света, като Волв, Бюро, Ройтер, Хавас, Маркони и още много други. В Англия вече не съществува нито един сутрешен вестник, с изключение на Морнинг Пост, който да не се контролира от евреите. В момента и в САЩ също няма нито един американски вестник, който да не е собственост или да не се контролира от евреи. Изключение правят само някои малки провинциални вестници, които са собственост на религиозни организации или на популистки партии, между които най-известният е Spotlight. Театрите и кината също са обхванати. Например, британската публика е задължена да гледа само ционистка пропаганда навсякъде пресата и театърът са под нашите заповеди, казва Равин Райхорн. Евреите са добре пласирани и по отношение на филмовото дело. Те сами цензурират собствените си филми. Вестник – Джуиш Гардън. Шест – Либерализмът е един от главните инструменти на еврейската сила. Проповядвайки тази доктрина, евреите са разработили и експлуатират само за себе си благородните инстинкти на всички хора, които са ги приели вече в своите общества. Евреите проповядват демокрация и използват наивниците, които вярват в нея. Така те приковават на шиите им веригата на лихварството закон на коронованите лихвари. Някога от беше допуснат до английския парламент от либералите и разни други държавници. А сега от Америка управляват света. Еврейските банки изглеждат много, но в действителност те са само една ограничени и безсилни държавите се прекланят пред закона не на Моисей, а на еврейската банка, винаги обединена и винаги предана на нашата кауза, казва Равин Райхорн. Седен благодарение на страшната власт на тази банка евреите са вкарали на сила християните в безброй войни, които доведоха до голямата война. Войните са от особено значение за евреите, тъй като християните се избиват един друг и освобождават повече място за избраните хора. Нещо повече, както казва Вернер Сомбард, войните са еврейската жътва. Еврейската банка е забогатявала все повече и повече от войните на християните. Повече от 100 милиона християни са били пометени от лицето на земята чрез войните планирани от сионистите. И нека на всички стане ясно, че краят на войните още не е настъпил. Независимо от това, че се празнува и величае настъпилият мир, господарите на златото са по-могъщи от всеки друг път. Осем чрез сионистските закони старите собственици в Англия и в другите страни много бързо бяха лишени от техните имущества. А в същото време селените и работниците все повече стават роби на жестоката им лихварска власт. Девет евреите имат злато, а ние имаме книжни пари. Евреите дават на тези хартийки някаква стойност, която е благоприятна само за техните интереси. Те създават нещо от нищо. Един къс хартия почти без никаква стойност се напечатва с различни цифри. Костоемата стойност на една банкнота, хартията и напечатването от 1 долар или от 1000 долара е не повече от 1-2 цента. Държавата може да пусне в обращение извънредно много книжни пари и да предизвика инфлация. Има много такива случаи. Германия след Първата световна война напечата огромни количества банкноти предизвика свръхинфлация последва астрономично повишаване на цените на пазара. Едно яйце достигна 80 милиарда марки, а 1 килограм картофи – 100 милиарда марки. Тази страшна инфлация доведе Хитлер на власт. Германският народ изпадна в много тежко положение и търсеше някакво спасение. Хитлер, един от кандидатите за властта, обеща, че веднага ще спре инфлацията и ще се справи с репарациите, наложени от Версайския договор свръх инфлацията почти унищожи средната класа в Германия, която е и най-многобройната. Именно тази класа е най-големият враг национизма не само в Германия, но и навсякъде по света. Това е така, защото именно тази класа е в състояние да задоволява сама потребностите си, което я е прави независима, а не както е с работническа класа. Винаги зависима. Ето защо стремежите на са насочени към работническата класа, което съвсем ясно видяхме през ерата на социализма. Десет ораторското изкуство е друго много важно средство на златната мощ на еврейството. Със своите пропагандни мегафони Шайнуелс е в Шотландия, Деваларас е в Ирландия, а Исакови и Самуилови са в Англия и в Индия. Те, също като Лойд Джорд, Чърчил, Маккена, Макдоналд Хендерсон, Лансбъри, Том Мен, Уотсън, а в по-късно време като Уилсън, Рузвелт Кисинджър – да не пропуснем и Джордж Буш с неговия нов ред на земята, служат национистските планове и цели. Чрез злато и фалшиви обещания те настройват пролетарията срещу средната класа, производителите, държавните чиновници и интелектуалците, за да отклонят вниманието им от истинските лихвари и експлуататори, които са в действителност най-голямото зло за тях. Примерите от френската. Бълшевишката и други революции по света са много. Пролетариятът е противопоставен не само на аристокрацията и на заможните хора, а най-вече на средната класа и на земеделците. Помня как в България след 09.09.1944 година, по време на безотговорните 40 дни, бяха ограбени и избити много среднозаможни граждани и селяни. Това не бяха капиталисти, това не бяха предатели и фашисти а едни от най-трудолюбивите хора на нашия народ. Единайсет неоспорим факт е, че всички революции са се подготвяли, а и в момента се подготвят от тези безскруполни лихвари капиталисти, които обират плодовете от труда на подвластните им народи. Великата Франция още не може да се съвземе от изкуствено предизвиканата революция. Русия е напълно съсипана и Бог знае какво ще представлява само след няколко години пак по тяхно желание Югославия се залива в невинна човешка кръв. В САЩ, като започнете от най-долната инстанция и стигнете до върха, президентството, всичко е тяхно и им служи предано. 12. Вследствие на голямата антихристиянска пропаганда на пресата и печата истинското християнство, Запада за сметка на ежедневно създаваните многобройни религиозни секти и култове, а зад колисната им материална и морална поддръжка е съвсем очевидна. В момента също има стотици, ако не и хиляди най-различни християнски секти, които раздробяват и разлагат изконната същност на християнската религия. 13. Всички по-важни държавни, административни, финансови и други постове, и по-специално в големите и влиятелни страни, така наречения велики сили, се заемат от ционисти или от техни агенти, гои. Така е при Френската революция, а и при Съветската революция, в книгата си «Световната конспирация», Давам подробни обяснения за бълшевишко-комунистическия държавен апарат. След Първата световна война в Германия почти всички адвокати и лекари са били евреи, а болниците също техни. Стига се до такава аномалия, че германецът, завършил право и медицина, не може да практикува професията в собствената си страна. Това е също една от причините, поради които германският народ последва така бързо и сляпо идеите на Хитлер. Комбинацията Ллойд Джорд. Сасон като управление на Британската империя вече е ясна, а същата комбинация бе използвана и в Индия Исак, Самуил и Майер. Това е само за Англия, а в другите страни е дори по-лошо. В момента в САЩ съюзът на юристите, а и този на лекарите, напълно се управляват от сионистите. Случайно ли е всичко това? 14. Справо може да се каже, че в Англия образователната система е монополизирана необходимо е само да се споменат имената на Магнус, Голанс, Валдштейн, Ли, Харшот, Монт, които са основатели на тази система, а има и много други. Професорските катедри на Германия и на Франция са почти всичките завзети от сионисти, в САЩ положението е същото. В Америка повечето от колежите, университетите и по-специално най-известните като Харвардският и Елският – Бостонският и Пере са напълно техни и подготвят специални кадри за бъдещото изпълнение на плановете им. Една от най-известните духовни академии в Нью Йорк е тяхна и подготвя специално християнско духовенство. 15 евреите са едни от най-подготвените юристи в света до такава степен, че са монополизирали законодателството в много страни. Това им помага допълнително да увеличават влиянието си. Много са случаите, когато евреи-престъпници са съдени, и обявени доказателствено за виновни, а избягват наказанието. 16 коронованите монарси почти винаги са били водени за носа от тези богати и влиятелни хора. Така, например, около 1805 г. Вилхелм IX Римско от Хес Кесел е имал за най-близък и доверен финансов приятел Майер Ротшилд. След навлизането на наполеоновите войски в Германия всички огромни имущества на богатия владетел, Вилхелм са били поверени на Ротшилд и в последствие присвоени от него. Зационистите е по-лесно да манипулират републики, отколкото монархии, поради което те всячески се стремят да предизвикат революции, за да унищожат чрез републиканската форма на държавно управление монархическата институция. 17 смесените бракове на богати синове и дъщери на евреи с неевреи от аристократични семейства почти винаги са омърсявали и ерозирали старите благородни домове на християнския свят. Много еврейки стават английски херцогини. Лорд Кроу е женен за дъщерята на един от Ротшилдовци, Лорд Дерби омъжва дъщеря си за един от синовете на Ротшилд, а Лионел Ротшилд става лорд и бива прият като пер. Евреите са навлезли, и в още много от старите аристократични фамилии на Европа. 18 след обществената търговия ционистките лъвове контролират търговията на всички държави, вътрешна и външна, петрола, никела, среброто, златото и диамантите на Южна Африка, тютюна, а вече и кафето на Южна Америка. Така че омразните християни смирено се подчиняват и без съпротива влачат еврейския хумот. 19 държави като Русия, Франция, Германия, Англия и други по-малки европейски страни се контролират от евреите чрез собствените им парични знаци. Днес тяхното действително богатство е по-голямо, отколкото тези страни сами предполагат. Техният дух, техният кураж, тяхната стара култура и дълбокото им желание, заедно с останалите европейски народи, да изпълнят духовната си мисия в света. Ето тяхното истинско богатство, което ционистите се надяват да унищожат чрез революции и чрез заграбване на благородната им мисия да укичат славрови венци лихварските хварските си глави. Умишлено изключвам САЩ от гореспоменатите страни, тъй като тази държава е много млада във всяко отношение спрямо европейските духовни колоси. Нещо повече, още от самото си създаване, тя е погълната от ционизма. Той е притежава не само економически, но и политически последният час на всички европейски държави още не е ударил. Дано тези спящи гиганти, могъщите държави на Европа, се събудят на време и завоюват отново своята независимост. Семити ли са евреите? Оксфордският речник, световно признат за един от най-достоверните, в Теосмо Римско с 1838 обяснява думата Семит така. Лице, произхождащо от семитската раса, която включва народите, споменати в Библията, Стария Завет, като потомци на Сем, първия син на Ной, а именно Юдеин, древен жител на Палестина, живеещ в Юдея, палестинска провинция. За Семити се считат още асирийците, етиопците, сирийците, арабите, а също така и лицата, които говорят като свой роден език, един от семитската група езици, според британската енциклопедия Т. 20 Римско, с 208, семитските езици, имат общ происход и се говорят в районите на Месопотамия, Палестина, Сирия, Арабия и Кюрдистан. Исус Христос е бил известен на своите съвременници като «юдейн», а не като «еврейн» и днес историците го определят като такъв. Самият Пилат Понтийски, авторът на надписа на кръста, на който Христос е бил разпънат, пише «Джизъс Назаретус, Рекс Иудеорум, Исус от Назарет, цар на юдеите» думата еврейн е употребена за пръв път в Новия Завет. Религията, практикувана в Юдея по времето на Христос и позната като фарисизъм, се е позовавала изключително на Талмуда. Сложна схоластична система от коментари към старозаветните книги и сборник от юдейски религиозни закони. По това време, Талмудът е нещо като магна харта на евреите. Обявяване на независимостта, конституцията и закона за правата на човека, събрани заедно за тези, които изповядвали фарисизма. Днес Талмудът фактически обединява под диктат всички, които се наричат евреи, независимо дали те разбират това или не. Духовните им водачи, равините, дори не се опитват да обясняват правото си на контрол над живота на евреите. Тези водачи далеч превишават законните граници на духовните си прерогативи тяхното властване извън религиозните им правомощия над професионалния и обществен живот на еврейна няма по обхват и влияние равно в света. Ролята, която Талмудът играе в юдеизма, практикуван днес, е обяснена официално от равина Морис Керцер, директор на Международните връзки на Североамериканския еврейски комитет. В качеството си на официален говорител на този комитет Керцер в статията си, какво представлява еврейнат – обяснява значението на Талмуда по отношение на юдеизма днес така. Талмудът съдържа 63 книги, писани от древните равини, засягащи правото, закона, нравствеността и историята. Той е издаден пет века след раждането на Христос и представлява сборник от стародавни знания, религиозни норми и обществени закони. Талмудът е правният кодекс, който съдържа еврейските религиозни закони и е учебник, който се използва за подготовка на равините. Записани в предшествуващите Талмуда религиозни книги сборници Мишна, Гемара и Тора. Бележка на автора: В книгата си Фактите са факти, Бенджамин Фридман казва: От рождението на Исус Христос та до днес никъде не са били регистрирани по-злобни, отвратителни и порочни хули по отношение на Христос, християните и всички народи, не изповядващи еврейската вяра. Отколкото между кориците на тези прочути 63 книги, които са правният кодекс на еврейския религиозен закон. Крищен Тецхноцраци от Хилман Холкъм, страница 131. Талмудът е публикуван на английски язик за пръв път през 1935 г. в Лондон от Сунсино прес. Тиражът е много ограничен и за свободна продажба тя не е пускана. Предназначена е била само за младото еврейско поколение. Което не говори староеврейски, както и за подготовката на младите равини, говорещи английски. Талмудът може да се намери само в Конгресната библиотека на САЩ или много рядко като колекционерско притежание. Волята и стремежът на евреите е съдържанието на Талмуда да се пази в тайна от неевреите. И затова до сега няма цитирани публично дори извадки от него, независимо, че като цяло представлява голям интерес време е пълният превод на Талмуда на български язик да бъде направен, макар че това ще струва немалко средства и труд. Без каквото и да е съмнение, напоследък се доказа какъв е происходът и историята на евреите и по-специално на европейските, които нямат нищо общо с легендарните 10 изгубени племена, споменати в Библията. Нито един евреин от Европа не може да бъде исторически прият като пряк потомък на тези 10 юдейски племена. Изследванията доказват, че евреите от Европа не са били никога семити и че те, европейските евреи, не могат да бъдат считани за семити. Защо от столетия насам историята на хазарите и на хазарското царство не е изучавана напълно и подробно? Каква и коя е тази сила, която е успяла да изключи от учебниците по история археологическите факти и писмените документи на Великото хазарско царство? Произходът и историята на хазарите са неоспорими за специалистите, които от друга страна отдавна са установили безспорно и происхода и историята на евреите, и по-специално на тези от Източна Европа. Това доскоро беше една добре пазена тайна, която обаче днес излиза наяве. Никой няма право да изопечава историята, истината за миналото, а тя е. Хазарската държава през секс 100 столетие е била една от най-обширните държави в Европа. Тя е обхващала площ от 1 милион и 600 хиляди квадратни километра. Хазарите не са семити, а са азиатски народ. Модерните антрополози ги определят като тюрко-фински тип. От незапомнени времена хазарите са живели в сърцето на Азия. Те били известни като извънредно воинствен народ, който непрекъснато е воювал със съседите си, които накрая успели да го изтласкат на запад. Поради тази причина хазарите нахлули в източна Европа, където се установили и създали най-голямото и силно царство. Отношенията между хазарите и византийските императори били много добри. Например, Юстиниан, II римско прекарал в изгнание доста години при хазарите и дори в 704 г. се оженил за сестрата на Кагана им. Като нахлули в източна Европа, хазарите били езичници с най-различни форми на идолопоклонничество, каквито по това време съществували у азиатските народи. Това продължава до 7 век, когато техният каган Булан решава да премахне практикуваното до тогава идолопоклонничество и да го замени с една от наложилите се три основни религии – християнство, мухамеданство и юдеизъм. След обстойно проучване, Булан се спира на юдеизма, днес познат като талмудизъм. Този факт е много добре установен и документиран от историята. Инсайклопедия Британица, Т. 13 Римско, страница 329, Каганът Булан и 4000 благородници феодали приели новата вяра на талмудизма, чрез специално доведени в страната равини от Вавилония. От този момент всякакво езичество и идолопоклонничество били забранени. Много равини били поканени в страната с задача да се построят синагоги, училища и да проповядват новата религия, която била обявена за държавна религия. Сменилите по този начин, религията си хазари са първия народ в Европа, наречен еврейски. Ето това са евреите от източна Европа, а именно потомците на масово приелото юдеизма през седмо римско столетие хазарско население. След приемането на юдейската вяра, религиозните водачи в хазарското царство стават и граждански управници. Те налагат на хазарите учението на Талмуда като основно ръководство в живота им идеологията на Талмуда става уста на политическите, економическите, културните и социалните отношения и дейност в цялото Хазарско царство. Талмудът е основата, върху която се създава цивилния и религиозен закон на хазарския народ. Еврейската енциклопедия, та четвърто римско, страница 1-5, между седмо римско и 10 век, вследствие на стриктното прилагане на Талмуда еврейската вяра се налага и всички хазари вече са евреи наследникът на Булан, наречен Обадих, налага още по-категорично еврейската религия и образование. Хазарският говорим език се е запазил, но писмеността е била еврейска, с староеврейски букви. Обадих е наследен от своя син, наречен вече Исак. Исак от сина си Маназех второ римско. Следва синът му Низи, а после неговият син Арон второ римско. Следващият цар Йосиф е син на Арон, Еврейското духовенство още в VII век започва въвеждането на староеврейски имена, които, както личи и по имената на самите хазарски царе, към 10-то римско столетие напълно се налагат. По на хазарския народ е завършено и от края на 10 век нататък започва разлагането на хазарската държава. Още през 8-римско-9 век руснаците варяги се установяват в Киев и в последствие. Постигат окончателното завоюване на хазарите. Много членове на хазарската царска династия успяват да емигрират в Испания, други в Унгария, докато хазарският поеврейчен народ остава по родните си места. Един от най-известните историци, специалист по происхода и живота на евреите от Европа е професор Х. Грейц. Самият той е евреин. В своята история на евреите той пише, когато евреи от други страни чуят някакви разкази за евреите от хазарското царство. Те вярват, че тези хазари, приели еврейската религия, са едно от десетте изгубени племена. Тези разкази са причина за легендата, която все повече и повече се налага, че Палестина е родината на обърнатите в еврейската вяра хазари. История на евреите от професор Х. Груец, страница 141. Според еврейската енциклопедия, родният език на хазарите през първо римско столетие, когато те завладяват източна Европа, е бил от азиатски происход. В VII век Каганът Булан приема юдеизма и староеврейските букви, които той харесал, разглеждайки Талмуда. По същия начин, нецивилизованите западноевропейски народи, които не са имали собствени азбуки, приемат за своя писменост латинската азбука след унищожаването на Хазарското царство, езикът на хазарите в еврейските общности се възприема като някакъв староеврейски – идиш, донесен от еврейските равини от Вавилон. Въпреки изминалите много столетия от унищожаването на хазарската държава и въпреки, че голяма част от населението й се е заселило в източна Европа и от много поколения потомците на хазарите живеят и се раждат в други държави, като Русия, Полша, Румъния, Чехословакия, България и други, то те продължават да считат себе си по националност за евреи, наричайки се идиш. Всъщност, идиш е името на стария майчин, език на хазарите, с слаб примес от немски език. Идиш в никакъв случай не трябва да се бърка или смесва с староеврейския. Няма нито една дума, фидиш, иврит, от староеврейски, която да съответства с него, независимо, че ползват една и съща азбука. Идиш е интернационален език и се говори от 90% от евреите, живеещи в повече от 40 страни в света, които въобще не знаят староеврейски. През периода 10 римско, 13 век, по време на бързото разрастване на руската нация, става постепенно поглъщане на хазарската държава. С това се обяснява и големия брой евреи в Русия след 13-то римско столетие. Те вече не се наричат хазари, а се знаят като идиши както в Русия, така и в другите европейски страни, в които са се преселили. В 986 г. владетелят на Русия Владимир Трето Римско приема християнската вяра и я налага като държавна религия, която замества практикуваното до тогава езичество. Владимир Трето Римско, както и следващите владетели, многократно се опитват да покръстят евреите, останали в Русия след разгромяването на хазарската държава. Историята свидетелства за голям натиск над тях кланета, погроми, преследвания, дискриминации и всякакви други насилия с цел покръстването им, без от това да се е получил някакъв реален резултат. Те твърдо и категорично са отказвали да сменят вярата си и да приемат християнството. Едно сравнение на черепния индекс на еврейско и на еврейско население от различни държави открива пълно сходство между едните и другите, което води до заключението, че с течение на столетията евреите са се кръстосали толкова многопосочно, че са загубили своята народностна идентичност. Неоспорим факт, е, че по исторически или географски причини, евреите са заприличали на местното население, особено в държавите, в които са живели от много поколения. Показателен пример е, че китайските евреи от Кайфенг, които са просъществували до 19 век, са заприличали физически напълно на китайците. Етиопските евреи, така наречения фалаши, имат също като чистите етиопци черна кожа. Същото е положението и по отношение на кръвната им картина. Сравняването на биохимическия индекс показва следното. Германски евреи – 2,74, германски на евреи – 2,63, румънски евреи – 1,54, румънски на евреи – 1,55 полски евреи 1,94 полски на евреи 1,55 марокански евреи 1,63 марокански на евреи 1,63 иракски евреи 1,22 иракски на евреи 1,37 туркестански евреи 0,97 туркестански на евреи 0,99. Това са само няколко примера от британската енциклопедия. Според нея, през 1070 г. в света е имало около 14 милиона евреи. В момента в нито една държава в света не съществува такова народностно еврейско разнообразие, каквото има в днешен Израел, където са събрани евреи от повече от 70 страни. Точно там личи по-ясно, отколкото на което и да е друго място в света, кой е факторът, който е вдъхновил евреите да издържат и да останат евреи, безупречното следване на строгите им религиозни закони. Това в никакъв случай не е расово или генетично обстоятелство, а е съвкупност от традиционни, исторически, религиозно възпитателни и национални елементи. Според законите на Израел, всяко дете, на което майката каже, че е еврейче, се приема за такова, независимо дали майката е еврейка или не. Всяко лице, което декларира, че е евреин, трябва да бъде прието за такъв. Почти всички, които се наричат евреи, не са в състояние да удостоверят и да докажат, че по происход са същински евреи, защото нямат нищо общо с старите юдеи, които са живели някога в юдея. Те могат само чрез последователното и стриктно спазване на еврейската религиозна вяра да се представят за юдеи, т.е. хора, които изповядват и вярват в юдеизма, така е според Оксфордския речник от много години и особено през и след Втората световна война, думата антисемитизъм умишлено бе наложена в речника на почти всички езици. Това е дума, която напоследък американци и англичани се стремят да елиминират от английски език. Думата антисемитизъм служи само на една основна цел – да опетни и изцапа някого. Когато така наречения евреи почувстват, че някой иска и може да се противопостави на някакво тяхно намерение, те се опитват да го дискредитират, като му прикачат прозвището антисемит. Така се получи и по отношение на мен в България. Невежи евреи и професор историк заклеймиха книгата ми Световната конспирация като антисемитска и ме атакуваха с няколко нескопосани статии. Настоящата книга доказва, че не съм антисемит, защото така наречения евреи не са семити. И още защото аз съчувствам на изстрадалите и потиснати народи, като палестинци, кюрди и други, които именно са от истинските останали на земята семити. Поради това, че не съм съгласен с сионистските терористични действия, някои от българските евреи се настроиха агресивно към мен. Никой другаде по света, освен тук, в България, не окачестви книгата ми Световната конспирация като антисемитска това го доказват хилядите писма, които получих от много страни с поздравления от читателите и за това, че ги осведомявам какво всъщност става в света. Вие, драги са народници, наричам ви така, защото сте родени и живеете в България. Погледнете с грижа и разум към отечеството си, което винаги ви е давало хляб в тежки времена. Безнравствено е някой от вас да отправят злостни нападки срещу хора, които показват света такъв, какъвто е в действителност. Ако отворите който и да е справочник или енциклопедия и прочетете обясненията за организацията на ционистите, вие ще се убедите, че опитите да бъда обвинен в недобро разположение към нещо, което цял свят осъжда, са некоректни. Не отричам правото на който и да било да отиде да живее където поиска. Някой желая да отиде да живее в Палестина, да отиде, но ако го приемат. В никакъв случай това не трябва да стане насилствено и за сметка на тия, които вече живеят там. Самият аз бях принуден да напусна родината си и да се установя в САЩ. Трябваше да мине доста време, докато бъда законно прият от тази страна. Законите са валидни за всички. Въжът и за вас. Палестина е завоювана не от бедните евреи, а от богатите ционисти, с чието намерение вие нямате нищо общо. Разместват ви като пионки и в даден момент ще решат да ви пожертват така, както бяха пожертвани през Втората световна война няколко милиона нещастни човешки същества. Трагедия за човечеството. Ционизъм равно расизъм. В 1975 година. Общото събрание ООН гласува с голямо мнозинство резолюция, която осъжда ционизма като форма на расизъм. От тогава до днес правителствата на Израел, САЩ и Великобритания наричат тази резолюция антисемитска. Правдоподобността на тази резолюция от тогава и до днес се доказва от репресиите, налагани на палестинците в окупираните територии. Евреи, живеещи в окупирания западен бряг, заплащат за кубик вода 30 цента, докато палестинците, живеещи по същите места и на своя собствена земя, заплащат 1 долар и 10 цената. Те нямат право да купаят нови кладенци или да правят по-дълбоки старите си кладенци. Тези ограничения, разбира се, не се отнасят за новозаселилите се в окупираната палестинска земя евреи. Именно по тази причина палестинската поливна земна площ е само 6%, докато тази на евреите 69%. Средното годишно количество вода, използвано от евреи, е 170 кубични метра, докато един арабин получава само 25 кубични метра, което е под всякакъв минимум на международния здравен стандарт. Всички тези и следващите статистически данни са взети от Израелското министерство на земеделието и благоустройството, от Израелския център за статистика и от Центъра за арабски науки в Ерусалим. Ако тези данни не говорят за расизъм, ще посоча и други. Навсякъде, във всички територии, окупирани от евреите през 1967 година, ситуацията е същата. Това е незаконна окупация от каквато и да е международно правна гледна точка. Израелската държава беше измислена и създадена от САЩ, Англия и СССР е веднага след Втората световна война сел в този район да се поддържат непрекъснато напрежение и войни. Само по западния бряг, около 5800 квадратни километра, са населени с около 1 милион палестинци. От тях около 35% се занимават с земеделие. Раждаемостта при палестинците е около 6 деца на семейство, докато при евреите само две деца на семейство. Това е една от главните причини Израел да поощрява емиграцията от Европа и бившия СССР. Всички емигранти се настаняват в тези окупирани арабски територии, на които се строят нови еврейски селища и колонии. Естествено, при това положение за палестинските земеделци няма повече място. И те масово банкротират, остават без каквато и да е работа и са принудени самите те да емигрират, за да освободят място за новите заселници. Налаганият върху палестинското население терор е добре обмислен план, за да бъде то прогонено от собствената му земя. Ционизмът в Израел провежда политика на геноцид, на унищожаване на един семитски народ, какъвто е палестинският. Според Центъра за арабски науки в Иерусалим от 9 декември 1987 г., началото на интифада, до 30 юни 1991 г. Израелската полиция и военни са убили 950 и 6 палестинци, от които 247 са деца на възраст под 16 години. Вината им е била само, че са хвърлили камъни срещу тях. Много от тези деца са прострелвани в гърба, докато са бягали едно. През същия период от време са били ранени 113 500, почти едно върху 10 от арабското население, живеещо на окупираната от Израел територия 2. Едно Нью Федералист. Октобър 7, 1991. Две Американ Олманак. Да Нью Федералист. Октобър 7, 1991. Под формата на административна мярка в тази окупирана зона, без никакъв съд, са били задържани повече от 15 000 палестинци. Друго много жестоко наказание, налагано на семействата на децата, които хвърлят камъни, е изкореняването на плодните им дървета, портокали, лимони други, които са техния основен поминък. До 1991 година са изкоренени 110 000 плодни дървета, притежавани от палестинци едно. За същия период са разрушени или запечатани 1950 палестински къщи две. Да не говорим за така наречения полицейски дни, когато никой няма право да излиза от дома си три, от 1987 година, до сега над арабското население в окупираните територии от израелските власти са наложени 10 000 такива полицейски дни. От две години насам, стремежът на народите към мир и независимост се налага почти навсякъде в света, с изключение на Близкия изток, който все още остава район национистката сила и воля. Палестинският народ. Продължава да страда под жестоката и незаконна израелска окупация. И никой не знае още колко ще продължи тя. Никой не се наема да им помогне и да се обяви срещу решението на САЩ и Англия. Републиките от бившия СССР не включвам към двете решаващи сили, защото те вече са политически зависими от тях. Арабско-израелският конфликт има само едно решение установяване на независима палестинска държава. Дилемата на палестинския народ смоти. И покърти целия свят. Тя трябва да бъде решена справедливо и компетентно. Ако това, което правят палестинците, за да се защитят, се определя като престъпление, тогава как да наречем всичко, което Израел прави по отношение на тях? По какъв начин могат да постъпят борещите се за свобода, когато за тях няма справедливост и подкрепа? Непрекъснатият строеж в окупираните територии на селища за емигранти от страна национистко-израелското правителство е явна провокация. Животът на новозаселващите се евреи емигранти не е за завиждане. Много от тях вече скубят косите си и правят всичко възможно да се върнат там, откъдето са дошли. Едно Американ Олманак, The New Federalist, Октобър, 7, 1991, Две Терър Тактикс, Бай Джоусъв Бревда, The New Federalist, 1991, 3, The New Federalist, P7, Цол 5, съветът ми към всички евреи, които нямат реални представа за истинското положение, е – останете си там, където сте. Дори и тези, които живеят в някои от републиките на бившия СССР, са много по-добре в сегашния си дом, отколкото в една нова неизвестност. Евреите със своята инициативност, способности и пробивност ще бъдат много по-добре, ако си останат там, където са живели досега. Тяхното отечество е там, където са родени, и те трябва да го приемат изцяло като такова. Те трябва да забравят фикс идеята, че са избрани от Бога народ, която им внушават сионистките равини, като ги настройват срещу всички останали хора, за да бъдат полезни не само лично на себе си, но и за да получат искреното уважение на всички народи по света. Войната в Близкия изток скоро няма да приключи. Дълго време още този район ще бъде място на раздори и войни. И това ще продължи неминуемо до тогава, докато управляващите в Израел не престанат открито да твърдят, че всички земи между реките Нил и Ефрат, заедно с Йордания, са израелски. Още нещо за Палестина и ционизма. Една много добре подготвена верига от събития доведе до Първата световна война, за която историците вече са направили извода, че не е била желана от големите европейски държави, както и че е могла лесно да бъде предотвратена. Убийството на австрийския Ерцхерцог. Фердинанд на 28 юни 1914 г. е било само претекст. Една невидима сила е разгласявала и е втълпявала на хората, че е необходима война, която да сложи край на всички войни. Война, която да направи света безопасен и да осигури истинска демокрация. Следва Балфорската декларация, подписана на 18 юли 1917 г., в която е записано: Управлението на негово величество приема следния принцип а именно Палестина да се преустрои в национален дом за еврейския народ. Четири години след тази декларация през 1921 година. Уинстън Чърчил заминава за Палестина с мисията да започне прилагането й. Там той е бил посетен от една мюсюлманска делегация, която му заявила, че Англия иска да наложи нечувана неправда над арабското население, живеещо в този район от хиляда години. Отговорът на Чърчил е бил следният. Вие искате да отхвърля Балфурската декларация и да спра еврейската емиграция. Това не е по силите ми. Ние мислим, че това е добре за Британската империя и възнамеряваме да го направим. През 1954 г. на една конференция между Уинстън Чърчил и Бернард Барух Чърчил е заявил открито «Аз съм ционист» и винаги съм поддържал ционизма. Адмирал Бари Думвил, директор на Британското морско разузнаване през Втората световна война, заявява, че много преди войната ционистите са използвали своите колосални богатства, за да закупят достатъчно власт, чрез която да насочат международните събития, така че да поставят държавите във военни конфликти една срещу друга. Също според адмирал Домвил, целта на световния ционизъм с централно правителство в Палестина е да наложи своята тоталитарна идеология в целия свят. За да постигне целта си, той трябва да контролира едновременно и комунизма, Сталин и фашизма, Хитлер, т.е. ционистите трябва да държат в ръцете си и социализма, и капитализма, чрез контрол над международните банки, петрола и политиката. Тяхната цел е да постигнат едно световно управление, което да контролират така, Както успяха да контролират всички държави, които бяха поставени под опеката на Съветския съюз от 1917 до 1989 година. Това е почти същото, което Джордж Буш нарича нов световен ред. Днес народите живеят във време, манипулирано от една все още непостижима идея за някаква общочовешка общност. С непреодолени идеологически и емоционални прегради. Тази идея определено ни води към антинационализъм, загубване на националната идентичност на отделните народи, което пък неизбежно ще ни доведе до някаква нова форма на обществена организация тълпа от безлични народи. Виждаме, че навсякъде по света отделните държави доста лесно възприемат тази и разни други все нови идеи като техни собствени, макар че те работят срещу самите тях. Равинът Сейгал. Нарича резултатите от този процес нов вид общество, а Джордж Буш нов световен ред. Повярвайте ми, те също са евреи. Думата Холокост не е немска, а е чисто еврейска и означава изгаряне, жертвоприношение на Бога Молеш. Помъчих се да разбера защо евреите обвиняват Хитлер в Холокост, жертвоприношение на един Бог, в който той никога не е вярвал. Отговор ми даде книгата «Коварство и измама от евреи» на Бен Хедж, който без какъвто и да е страх излага безброй документи, доказващи как ционистите преднамерено са организирали и съдействали на хитлеровите сътрудници за изтребването на евреите от Полша и Германия. Както подчертава авторът Бен Хедж, жертвуването на тези дълбоко религиозни, вярващи в Талмуда еврей от политиците евреи-ционисти е действително съзнателно направляван от тях холокост. Жертвоприношение на Бога и Молеш. Препоръчвам на всички интересуващи се евреи да прочитат книгата на Равина Моше Шонфилд Жертвите на Холокоста. В нея той потвърждава с много снимки и документи казаното от Бен Хедж, а именно, че само бедните, необразовани и не присъединили се към ционистката кауза европейски евреи са били издирвани и предавани на Хитлеровите концентрационни лагери от международната ционистка мафия един от най-ревностните изследователи на Холокоста, Малкейл Гринулт, твърди, че между днешните израелски официални лица често срещат сионисти като Рудолф Кеснер, който е сътрудничал на нацистите за избиването на един милион унгарски евреи. Но трябва да не се забравя, че в лагерите са унищожени и хора от много други народи, за които никоя преса не споменава. Дейвид С. Уиман, евреин ционист, публикува през 1985 година Книгата Изоставянето на евреите. Тя е отпечатана от голямото и известно издателство в Нью Йорк, Пантеон Букс. В нея той обяснява, 175, че евреите от Америка са направили всичко необходимо, за да спасят европейските евреи от изтребление, като ги преселят в Англия или в Америка. Но това не е било осъществено, тъй като американските ционисти са предпочели да решат приоритетно, именно чрез холокост въпроса за бъдещата еврейска държава в Палестина. Според Дейвица, Уиман спасяването на евреите от унищожение е било поставено на второ място. Авторът твърди с 198-199 че американските ционистки лидери, занимаващи се с палестинския въпрос, не са си помръднали пръста за спасяването на европейските евреи. Според някои историци, а така също и според североамериканския политоложко-тактически екип, Сионистите са имали нужда от холокоста, за да предизвикат състрадание в света и оправдано да поискат и да получат национално тъждествено признаване на еврейска държава в Палестина, откъдето да наложат новия ред в света. В същата книга с 200 можем да прочетем Специалният комитет за спасяването на евреите от Европа, част от еврейската преса, дори и един известен сионистски равин, Майер Берлин. Публично обвиняват ционистките политически водачи в умишлено възпрепятстване на спасителните акции. Дори и някои американски сенатори, ясно подкрепещи сионизма, като жилет, открито се възмущават от ционистките лидери. Лицата, които са се занимавали с емиграционните въпроси в Хитлеровия Трети Райх, са били под ционистки контрол. Малко преди войната и дори по време на нея всички ционисти успяват да напуснат Европа, докато основната маса евреи остават. И попадат в лагерите, предадени от братята си. На същото място е казано следното. Сол Блум, независимо от високия си пост в Конгреса, не направи нищо за евреите от Европа. Истина е, че за влиятелните евреи той уреди обежище в САЩ, но когато възникна възможност за по-голям брой емигранти, той се оправдаваше с пънки от страна на Държавния департамент на САЩ. В книгата си Дейвид Уиман доказва по безспорен начин, че повечето от евреите, загинали в концлагерите, са били съзнателно изоставени от сионистите, работещи в Държавния департамент на САЩ. А къде бяха Рузвелт и Чърчил, които много добре са знаели какво става? Тази глава написах специално за евреите, които биха прочели книгата ми, за да разберат, че това, което пиша, е потвърдено от много честни еврейски, религиозни и политически лидери, които предупреждават бедната и средна еврейска класа да бъде на штрек. Сами да отделят истината от онова, което твърдят и пишат сионистите. Необходимо е обикновеният евреин да разбере, че тези хора не играят на простичката игра дама, а играят един сериозен шах, при което народите и обикновените евреи са и ще бъдат поставени на кладата сферата на свободата, братството и равенството, прокламирани така опорито от сионистите, се проля най-много човешка кръв, а еврейнат Робеспиер бе жестоко ликвидиран в деня на шабът от сънародниците си сионисти, само защото призна една истина, че съществува и действа скрита ръка, която ръководи световните събития. Заключение. Несправедливо е да се обвиняват всички евреи заради действията на сионисткото мълцинство. И в Европа, и в Америка повечето от евреите са преуспели и не желаят който и да и каквото и да е да пречи или да се намесва в живота им. Поради това мнозина, ако не и повечето от евреите, са противници на всичко, което отслабва държавите, в които живеят. Онова, което пиша и на което наблягам в книгата си за световната ционистка подривна дейност, се отнася само за ционистите евреи и в никакъв случай не е против световното еврейство. Искрено вярвам, че с това, което излагам в тази книга, правя голяма услуга на евреите, помагайки им да се спасят от самите себе си. За тази работа ми бяха необходими смелост, търпение, воля, постоянство и многогодишни проучвания. Когато евреите прочетат протоколите, те сами ще си съставят собствено мнение за тях, те сами ще вземат становище по засегнатите въпроси и те сами ще направят своето заключение за съдържанието им. Тази книга има единствената цел, евреите да видят истината за себе си, оглеждайки се наоколо. А. Всички на евреи да осъзнаят заблудите си по отношение на действащата днес сионистка идея и като употребят разума и волята си, да престанат да стават жертва на тази идея Б, когато евреи и неевреи разберат заблудите и грешките си, ще бъде открит пътят за морално и взаимно изгодно стопанско коопериране в трябва да се сложи край на всички непочтени ционистки амбиции, които продължават от столетия и до днес. Народите, тълпите масите на Гоя, както са наречени в протоколите, представляват един спящ гигант, който е в състояние, когато се събуди, да помете всичко пред себе си. Тежко на онзи, който не разбира това. Апелът ми е отправен към самообявилите се за властелини и самозабравили се контрольори на човечеството. Протокол номер 6 се отнася специално за поземлената собственост. Това е въпроса, който най-чувствително засяга свободния човек. Собствениците на земя са вредни за нас. Те са независими, защото притежават средство за преживяване. Този протокол е замислен от първокласен економист и философ. Той прекрасно познава проблема и ние всички виждаме значението на този протокол. Най-голямото предимство на земевладелеца е, че е независим, защото притежава средства за производство, т.е. може да не се съобразява с международните лихвари, финансисти, тези злосторници. Ционистите банкери винаги са използвали и настроивали града срещу селото и селото срещу града, за да изпълнят пъклените си планове. Така е станало по време на Френската буржуазна революция, по време на Бълшевишката революция в Русия, а и по-късно навсякъде, където е било разрешено да стъпи бълшевишкият бутуш. На програмата за световен контрол могат да забият голям клин гражданите и селените, ако разберат истината и заживеят заедно и задружно тяхното неразбирателство е предизвикано от външни лица, неусетно натрапващи им идеите на някаква си тяхна световна програма. Земеделецът трябва да знае кой контролира собствеността върху земята му, прикрил хищните си зъби зад лозунга – свобода, равенство, братство. Еврейнат доктор Оскар Леви каза – от самите евреи научаваме най-много за евреите а евреин от кръга на Ротшилдови казва, че войните са еврейската жътва и най-богата реколта дават гражданските войни. Друг евреин ни напомня, че Френската революция еманципира евреите в Западна Европа. Евреин внуши на Жан Жак Русо идеята за човека и природата. Без доктрината на евреина, Давид Рикардо за международен капитализъм е немислимо да бъде разработена философията на Карл Маркс и Фердинанд Ласал. Върлият сионист Вайнберг добре обяснява защо толкова много евреи по природа са комунисти. Комунизмът не е само интернационално верою, той отрича истинската част на собственост и специално собствеността върху земята. Евреите, бидейки интернационалисти, никога не са обичали земята и затова предпочитат парите, които са главният инструмент на силата им. Много хора си задават въпроса как незначителното мълцинство, каквото са били евреите в Русия – Успя за година, две след Бълшевишката революция да завладее Съветското управление. Защо 70-80% от Бълшевишките комитети и комисариати са били в техни ръце? Защо? Как? Защото тази революция беше подготвена идейно и материално от сионистите и по-късно поддържана по същия начин отново от тях. Без тяхната намеса и помощ нямаше да има революция в Русия, както и нямаше да съществува Съветска държава чужденците от западните страни се питат, защо съветското управление при наличието на явна бруталност и идеологическа тирания, с които ръководи народа си, успя да спечели симпатиите му. Западът никога не ще разбере, че комунистическите режими в света съвсем не са се ползвали от симпатиите и подкрепата на народите, над които са властвали. Комунистическите режими са били поддържани само чрез терор от онези, които са били облагодетелствани от тях. Народите са подвластни на страха, чрез който комунистите са ги владеели. И днес се повтаря същото. Много хора знаят откъде идва злото на човечеството от войните, депресиите, глада и болестите. Но малцина са тези, които изразяват публично своето недоволство. И това отново не се дължи на симпатия, а на страх. Напоследък немалко будни американци се надигат срещу новия световен ред на Джордж Буш. Който не е нищо друго, освен обезличаване и обесценяване на личността и нейното окончателно заробване, което всъщност цели програмата на протоколите. Несправедливо ще е да бъда критикуван от непросветени евреи или ционисти като антисемит, поради това, че открито показвам действията само на малка част от еврейския народ. Надявам се и вярвам, че еврейството ще оцени справедливо и ще погледне непредобедено на моите критики а не с очите на слепия филосемитизъм. Тук нищо не измислям, само констатирам и излагам факти. Не е ли факт, че ционистите създадоха и осигуриха движещите сили и на капитализма, и на комунизма, за да постигнат материалната и духовна гибел на човечеството? Всички виждаме докъде стигна светът в резултат на дяволските им планове, фалш, революции, войни, мизерия и лудост, които на много места стигат до анархия хора от народа, който беше избран да спаси света, го погубват. Хора, които твърдят, че са били предопределени да ни заведат в рая, ни водят към нов ад, по-страшен от предишния. Тръпки ме побиват, като наблюдавам този свят. Потресен съм, че познавам духовните автори на този ужас. Уверявам читателите си, че лично съм търсил и събирал материалите, не само от книги, но и от свидетели и писма на очевидци и на потърпевши, какъвто съм и самият аз. Протоколите обясняват с точност до подробности сърцевината и намеренията на болшевизма, както и методите за налагането му. Протоколите предсказват и обясняват методологията на революциите дълго преди те да са станали реалност. Видяхме, че най-известните световни революции – френската и болшевишката – протичат по начина, изложен в протоколите, като копие от Индиго всичко писано през 1869 година. И преди това се покрива изцяло до последната буква с всичко, което е станало в света след това, а то продължава да става и днес. Професор доктор Оскар Леви признава тези извършени от своя народ грешки, а по отношение на твърдението, което застъпвам в тази книга, казва «Вие сте прав. Вашите упреци, които несъмнено разбирам, са от дъното на душата ви, и нямат нищо общо с какъвто и да е антисемитизъм. Всичко е така добре обосновано, че аз съм склонен да си стиснем ръцете и да ви защитя срещу всяко обвинение в поощряване на расова омраза. Ако вие сте антисемит, аз, семитът, съм също антисемит и то по-пламенен от вас. Бъдете сигурен, че аз, който съм от еврейския народ, съм ваш верен съюзник. Ваш срещу революциите и винаги за благотворящия живот. Оскар Леви Лондон. В името на живота трябва да погребем омразата, а не да я разпалваме. Предизвикан бях да напиша тази книга. И направих това с единствената цел да помогна на човеците да отворят очите си и сами да разберат, че което е било преди хиляда години, днес повече не трябва да бъде. Някои цитати от книгите на Талмуда. Не общувайте с неевреи. Те проливат кръв. Абходах Зара, 22, Ей не общувайте. С християни. Те проливат кръв. Йоре Ди 153 2. Християните са предопределени. Да убиват евреи. Орацх им 22. Християните са мръсни, защото ядат мръсна храна. Схабатх 145 би. Християните имат сексуални сношения с животни. Абходах Зара 15 би евреите. Се наричат хора, християните. Не са хора. Киритхут, 6 би, пи, 48. Християните са идолопоклонници, не общувайте с тях. Нилхут Християните са мръсни, защото не. Са от Синайската планина. Абходах Зара, 22 би. Невинен си в убийство, ако намерението ти е да убиеш християнин. Макутх 7 би към християнина. Бъди състрадателен, не повече отколкото. Към болна свиня. Орацх цхаим 57 6 е. Християните са идолопоклонници и са подобни на крави и магарета. Зухар II римско 64 би. Чиста еврейска жена, ако се снушава. С християнин се омърсява. Йоре дии. 198-48 Брак между християни и евреи е невалиден. Ебън Хаезър 44.8. 8 Всяка нееврейска душа идва от смъртта и е сянка на смъртта. Емек Хамелеец 23-би Ръждаемостта на християните трябва да се намали. Осезателно. Зохър, 2 Римско 64 би, Умрелия християнин може да замениш така, както заменяш крава или магаре. Йоре Дии 337.1. Стойте физически далече от църкви. Йоре Дии 142.10. Забранено е да се продават на християните еврейски религиозни предмети. Абходах Зара 14. Би. Не слушайте. Християнска и нееврейска. Църковна музика. И не гледайте техните идоли. Йоре Дии 142 15. Забранено е да празнувате. Християнските. Коледа и Великден. Хилкут Хакум Девето римско. Талмудистите са. Съгласни християнските. Книги да бъдат изгарени. Схаббатх, 116 ей. Словото на нееврейна. Не е с божествен происход. Зохър, 1.46 би 47 a на еврейските души. Отиват направо в Ада. ханацх 17 a всеки евреин е добър, независимо от греховете и прегрешенията, които прави. Схагигах, 15 би, евреите притежават достоинство, което и ангелите не могат да споделят. Схулин, 91 би, да удариш евреин е все едно да удариш. Шамар на Бога. Санхедрин, 58 би. Евреи не трябва да бъдат съдени от християнски съдии и по нееврейски закони. Цхостсхен, 26.1. Срещу евреин не може да свидетелства. Християнин или слуга. Цхостсхен хам, 34.19. Не пи мляко от крава, доена от християнин. Абходах Зара, 35 би. Вино пипнато. От християнин трябва да бъде изхвърлено. Абходах Зара. 72 би. Избягвайте предмети, използвани от християни. В тяхното богопоклонение. Йоре Дии. 139.1. Не продавайте на християните вода, която ще използват. Закръщение. Йоре Дии. 151.1. Търгувайте с християни за да им вземете парите. Абходах Зара, две ей, ти, Не правете търговия. С християни. На техен празничен ден. Абходах Зара, две ей, едно. Правете търговия. С християни. Само ако те са. Безверници. Атеисти. Хилкот Хакум, девето римско, две. Пазете се. От християнска. Бавачка. Тя ще насочи децата ви към Мерес. Йоре Дии, 153,1 Ха. Избягвайте. Християнски лекари, дори и като съседи. Йоре Дии Трето Римско 1. Избягвайте. Християнски браснари. Йоре Дии 156 1. Избягвайте. Християнска кошерка, тя е опасна. Абходах Зара 26 -ей. Тези, които правят добро на християнин, никога не възкръсват. След смъртта. Зохър 125 би Не е позволено да правите хвалепствия на християните, за да не ги издигате към славата. Йоре Дии 151.14. Да правите подарък. На християните е забранено, защото те насърчават приятелството. Йоре Дии 151.11. Изгнание за този евреин, който продаде земя. На християнин Йоре Дии 335 43 Забранено е да учите християните на търговия Йоре Дии 154 2 Всяка християнска собственост принадлежи на този евреин, който пръв предеви претенции. Бабха Батхра 54 би Задръж всичко това, което християнин надплати, когато сгреши. Цхостхенхам 183.7. Позволено е да измамиш християнин. Бабха кома 113. би. Евреите трябва да си разделят това, което надвземат от християните. Тхостхенхам 183.7. Лихварството на християните може да се практикува. При всички случаи. Йоре Дии 159.1. Евреин може да лъже и да наруши клетвата си, щом като трябва да се. Осъди християнин. Бабха кома 113 А. Името на Бога. Не се осквернява, когато лъжете християнин. Бабха кома 113 Б. Евреин може да лъже свидетелства с чиста съвест. Калах 1 би 18. Евреин може да даде лъжлива клетва, използвайки хитрина или двусмислието на думите. Схъбболт хак, 6 ди. Евреите винаги трябва да се опитват да измамят християнина. Зохър, 1,160 ей, не спасявай християни, когато са в смъртна опасност. Хилкхут хакум, 10 римско, 1, не предотвратявай смъртта на този, който не вярва втората. Хенхам 425-5. Един шпионин. Може да бъде убит. Преди да е доказано, че е, дори преди да се е признал за такъв. Схост Хенхам, 386, 10. Изменниците да се хвърлят в кладенец, а не да се спасяват. Абходах Зара, 26 би. Убийте тези, които дават израилски пари на християните. Схост Хенхам, 388.15. 15 Покръстените евреи трябва да получат смъртно наказание. Хилкхот Хакум, 10 римско 2. Убийте ренегатите, тези, които приемат християнските ритуали. Йоре Ди, 158-2. Християните и другите отричат законите на Тората. Хилкхут Хтесх, Пи, тези, които не вярват. Втората трябва да бъдат убити. Схостхенхам 425 5. Християните трябва да бъдат унищожени, тъй като са идолопоклонници. Зохар първоримско 25 ей. Всички съдействайте за убийството на един изменник. Схостхенхам 338 16. Не са необходими молитви когато обезглавите някого в деня на Шабат. Песацхим, 49 би. Не щадете, християните, и не правете съглашения с тях. Хилкхут Хакум, 10 римско, 2. Или ги отвърнете от тяхната вяра, или ги убиете. Хилкхут Хакум, 338, 16. Изтреблението на християните е необходима жертва. Зохър, 2 римско, 43 -ей да пролееш кръвта. На неблагочестив е жертвоприношение на Бога. Ялко от Симони, 245 си, високо поставено място. В рая е отредено. За тези, които убиват. Идолопоклонници. Зохър, l 38 b 39 ей, дори и най-добрият. От гоите трябва да бъде убит. Гуя, всеки не еврейн, бележка на автора, Абходах Зара, 26 би, ти, тези, които любопитствуват, да разберат еврейските закони, да получат смъртно наказание. Санхедрин, 59 -ей. ако еврей но бие, християнин, той не, извършва никакъв грях. Сепхерор Изриел, 177 би, когато Рим бъде разрушен, Израел ще бъде спасен. Обадиям. Общи бележки. Талмудът е сборник от религиозни книги, в които са записани обществените традиции, правила и закони на евреите. Талмудът е крайният резултат от многогодишните духовни усилия и от практическата дейност на множество поколения еврейски мислители и равини. В книгите на Талмуда са съхранени запазените през вековете древни еврейски текстове от предшестващите го юдейски религиозни книги-сборници Мишна, Гемара и Тора. Копия от една забранена книга, наречена Демаскирането на Талмуда и Тайното равинско учение по отношение на християните и всички неевреи, днес се намира в Конгресната библиотека на САЩ, която всеки, който иска да научи истината, може да прочете. Книгите на Талмуда се съхраняват от еврейските равини и до тях обикновеният евреин рядко може да има пряк достъп. На него само му се четат подходящи откази от тях в подходящо време и при подходящ случай. Изучаването на книгите на Талмуда започва от 10 годишна възраст с ежедневно четене на текстове от тях и продължава до края на живота на всеки, който се чувства еврейн. За всеки еврейн е голяма чест да бъде наречен талмудист, т.е. да бъде признат за човек от избрания народ, който има солидни познания по книгите на Талмуда и житейски стриктно спазва написаното в тях. Няма да направим грешка, ако кажем, че съвременните еврейски общества, където и да се намират по света, се консолидират върху основата на тълмуда. Целият свят е полудял? Не. Но той е преобръщан. И това е най-масовата смяна на власт и богатство вече над две столетия. Наричайте го краля на историята, векът на апокалипсиса или новият световен ред.